Здравейте! В този час започва брифинга с министъра на здравеопазването професор Костадин Ангелов и Националния оперативен щаб във връзка с актуалната обстановка с разпространението на COVID-19. Нека чуем. Всички да сме живи и здрави, най-вече здрави през 2021 година. И честит имен ден днес на всички празнуващи, на техните семейства и техните близки. Каква е ситуацията към настоящия момент? Отчитаме изключително положителни данни като резултат от въведените противоепидемични мерки. По отношение на последното денонощие, броят на изследваните проби е 10086, от тях 5540 са с PCR тестове или 55%, останалите са с антигенни тестове. Новите случаи са 1002, това прави 9,9%. Излекуваните са 2023 или два пъти повече от новите случаи. По отношение на тези данни на седмична база, прави впечатлението, че броят на излекуваните като трайна тенденция е два пъти по-голям от броя на новозаболелите. Съответно 10454 към 5170. По отношение на заетостта на болничните легла на национална база, 32% са заети леглата за неосложнени пациенти, 47% е заетостта на леглата с пациенти в усложнено състояние. По отношение на медиците, които са с положителни тестове, общият брой от началото на епидемията до момента е 9045, активните случаи към момента са 2833, от които на домашно лечение са 2716, в лечебни заведения са 117, в интензивни структури общо са 7, от които 3 лекари, 3 медицински сестри и 1 санитар. По отношение на разпространението на инфекцията на територията на България и данните сравнени с Европейския съюз и Балканския полуостров, ще ви запозная доцент Кунчев. Благодаря. Ще бъда съвсем кратък, тъй като поради дългите коледни и новогодишни празници Европейският център за контрол на заболяванията въобще не публикува данни за този период, съзнавайки, че те не са съвсем точни. Така или иначе, на базата на това, което разполагаме като данни, продължава България да се води официално от 24-то място по заболяемост в Европейския съюз и на 5-то място на Балканския полуостров, а съответно по отношение на смъртността на 3-то място в Европейския съюз. По-интересни са данните вътре в страната, тъй като за първи път от доста време имаме три области, които слязаха под границата на 120 на 100 хиляди. Това са Кърджали 87 на 100 хиляди, Разград 96 на 100 хиляди и Габрово 113. Това са трети области с най-ниска заболяемост. Съответно с най-висока са Враца с 249, Русе 245 и Варна с 238 на 100 хиляди. Както и миналия път съобщих, реални данни, които могат да ни посочат точно тенденциите и мястото ни в Балканите и в Европа, ще разполагаме в след края на тази седмица, на 11-ти, следващия понеделник. Благодаря. Уважаеми дами и господа, искам да припомня, на 26-ти, миналия месец, получихме 9750 дози на фирмата Pfizer. Още на следващия ден, на 27-ми, бяха направени 699 вакцинации. Т.е. разпределени по територия на страната, създадени екипите и започна вакцинацията. На 4 януари бяха получени допълнително 5850 дози. Още на следващия ден, на 5 януари, ние извършихме 709 вакцинации и на 6-ти 2465.
или общо към момента вакцинираните са около 7900. Искам да кажа, че вие ще създаде много добър ред, много добра организация, както по отношение на информираното съгласие, както по отношение на медицинските екипи, така и по отношение регистрирането на вакцинираните. Към момента, последните два дена, към момента нямаме информация за странични явления. Разбира се, днес и утре ще имаме наблюдания, ако има такива, ще ви информираме. Имаме готовност при получаване на допълнителните бройки ваксини. Знаете, този месец се очаква още 35 000, следващия месец някъде към 100 000 ваксини. Освен това и на Модерна ще се включат. Така че имаме достатъчна готовност максимално да използваме ваксините, за да бъдат ваксини максимален брой пациенти. Благодаря ви. Ще бъде публикувана информация на сайта на Министерството на здравеопазването с очакваните количества по дати, както на ваксината на Pfizer, така и на ваксината на Moderna, смисъл заявените количества и, разбира се, прогнозните дати, на които те ще бъдат в България. Така че създаваме съответно логистиката за разпространението и поставянето на тази ваксина. Въпроси? Здравейте, да, БГНС. Обичате да кажете от ПИК два въпроса. Първият е, тези обнадеждаващи данни означават ли, че ще преразгледате първоначално съобщената дата, до която ще бъдат валидни мерките, 31 януари? Вие казахте, че в началото на годината ще има такъв разговор. Това означава ли, че вече са засечени окончателните данни след събиранията по празниците, коледните и новогодишните? Това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос е, видяхме на идване, че кмета на Перник излезе от тук. Имала среща с вас. Тъй като глобихте кмета на Калофер за мъжкото хоро, сега какво препоръчахте за кукерските празници в Перник, които също се борят за ЮНЕСКО и за ОНЕ, за ЮНЕСКО? И второ, и третия ми въпрос. Президента Радев заяви вчера, че нищо убедително не е чул от вас, вие бяхте, участвахте в разговорите, за датата на изборите. Какво убедително трябва да му кажете, за да може той да реши коя да е датата? Или пътя е обратен? Първо датата, после убедителното. Ще започнем от най-лесния въпрос по отношение на кукерските празници. Да, аз благодаря на кмета на Перник, че направи предварително такива консултации. Разбира се, ако говорим за големия фестивал в Перник, той ще бъде отменен и няма да се състои. Въпросът е, че е премерен риска и ние сме убедени, че няма да поставим под съмнение здравето на хората, когато организират празниците в отделните села. Има няколко населени места, които организират такива групи, но при специални условия. Следващата тази, до края на тази седмица, ние ще срещнем всяк, за да го уточним, с отстояния, с носене на маски там, където е необходимо, без обикаляне на къщите, така че хората да могат да спазят този чудесен обичай, без това да им създава каквито и да е грижи. По отношение на въпроса ви за мерките. Да, последователни сме в действията си и в нещата, които казвам пред вас. Следим изключително всяка една тенденция и всяко едно число, което се случва на територията на България. В момента отчитаме данните. Очакваме две седмици да са минали вече. Те са минали от коледните празници. Така че числата към момента са тези. Очакваме, разбира се, и 14-15 януари, когато да отчетем и числата от нова година, да видим дали ще имаме изненади там. И също така тогава ще са минали и 10 дена от началото на учебната година за учениците от 1 до 4 клас, както и детските градини и яслите. Предстои ни в понеделник среща с министър Вълчев, заедно с доцент Кунчев, на която среща много детайлно да разгледаме какви са възможностите за другите ученици и дали това... И дали това ще допренесе до известен проблем по отношение на възстановяването на учебните занятия за учениците от 5-ти клас нагоре. А това е по отношение на всички онези мерки, за които говорите.
Обещахме, че ще обявим какъв ще бъде резултатът в средата на месец януари и ще изпълним това, което сме обещали. Моля ви за президента да отговори. Честита нова година, честит Иванов ден. След вчерашното богоявление се надявам в тази година най-вече здраве. За радост имам изключително компетентен щаб и мерките, които прилагаме, са най-меките, най-щадящи психиката на хората и в същото време дадоха възможност на огромната част от бизнеса, на икономиката, на индустрията да работи, за да могат приходните агенции да съберат средства, с които да може да покриеме огромните разходи, които се водят от пандемията. Това е от миналия февруари. Започнахме. Вчера бяха отправени няколко въпроса към мен. Ако бяха от друг, ще ги подмина, но когато държавния глава говори, не мога да ги подмина. На 7 декември 2020 година той определя датата за избори 28 март. Същото нещо в седмицата на Дарик на 19 декември го повтаря. Към него дата, към 7 декември 2020 година, имаме в болниците 7000 души. На 19 декември имаме 6535 души. Днес имаме 4262. Броя в интензивните тогава са били на 7 декември 516, на 19 декември 536, днеска са 379. Броя на починалите, Бог да ги прости, 68 на 7 декември, 157 на 19 декември, сиреч пик, 59 към днешна дата, 7 януари. Сиреч, кой диктува на президента датата 28 март и кой сега му казва, виждайки социологическите агенции, червени, бембени, сини, че ГЕРБ е първа политическа сила към момента, не казвам, че това ще е на изборите, но към момента желание, разбира се, да ги продължава или да ги отлага. Не знам. Това си е изцяло негово право. Но да казва, след като два пъти е споменал 28 март, включително във Фейсбука си, в изказванията си, той обяснява, че всички трябва да са готови, колкото може по-бързо да се проведат избори и ние се готвиме за тогава. Много нечистоплътно е да искаш медицинските лица да дадат прогноза. Те дори за времето не могат да дадат прогноза каква ще бъде на 28 март. Сняг, слънце, дъжд. Април месец е друго, май месец е друго времето. Дето се вика май месец, може и на открито секции да се направи. Защото времето ще е друго. На 28 март може да има бури, може да има виелици. Всичко. Знаете какво се е случило март месец. Но ние се подготвиме за тогава. Няма медицински специалист в света, който да излезе и да каже март месец, на 28 март, пандемията ще е отминала, или ще е на пик, или ще е на еди какви си нива. Такъв света няма. Въпреки, че стотици хиляди най-добри специалисти в тази сфера денонощно работят и за създаване на ваксини, и за лекарства, и за всичко останало, което ние създадохме като организация. И за радост вчера Европейската агенция по лекарства одобри и Модерна, така че се надявам в следващите дни и месеци да вакцинираме максимално брой хора. Затова и личните лекари, и болниците трябва да им се направи такъв коридор за бърза вакцинация. Договорете се днеска допълнително възнаграждение за хората, които ще слагат ваксини, за да може максимално бързо голям брой хора да бъдат вакцинирани. За радост, оздравелите, благодарение на изключителните медицински грижи и опит, който придобиха нашите лекари, сестри, лаборанти, на оздравелите.
два пъти повече. Феврари, март месец, когато възникна пандемията, ние като събирахме щаба, те докторите не знаеха как и каква терапия да приложат. Вследствие дадохме по десетки милиони за рендесивири, за какви ли не още лекарства, за да подсигурим всички болници. Така че, по темата избори, изцяло правомощието на държавния глава е да определи датата за избори. Считам, че след като е казал 28 март да ни вика за консултации, е само да си измия ръцете с нас, да кажат, някой не е съгласен, страго от избори. Не, 28 март. Ние ще се подготвиме и всичко необходимо, ползвайки и чуждия опит, държавите, където са провеждани избори, Франция, мисля, Португалия ще имат, скоро Хърватия, мисля, че минаха, Румъния. Така че, ползваме тези протоколи, няма да измисляте топлата вода, каквото там, това правиме и ние тук. Но, пратете едно писмо, макар че и президент и неговите институции има същите правомощия до Световната здравна организация. И поискайте да ви дадат прогноза как се развива пандемията към март месец. Това, което се иска от вас, Мутафчийски. До най-големия институт в Германия, Робърт Кох, изпратете запитване. Кажете, нашия президент ни упреква, настоява да му кажем какво ще е към 28 март състоянието на пандемичната обстановка. И разбира се, толкова ли по-слаби са в този институт, най-големия в Германия, че те не могат да дадат своевременно на своите канцлери, на своите президенти указания, кога да има локдаун, кога да няма и да не се стигне до локдаун. Колко големи, най-големите икономики в момента са в пълна изолация. Със сигурност имате толкова приятели и вие и в Великобритания, и в Германия, и в Белгия, и в Гърция, и знаете какво е. Докато ние дори сутринта и с кметовете от Перник говорихме как да направим и кукерските празници да могат като обреди да минат при необходимата, при спазването и дисциплината, която е необходима. Бях упрекнат в орташка връзка с Пеевски. Клюкарска, бих я наречил, те когато се отчаят, вадят тази тема. ДПС си е партия, която си има почетен председател и председател. И етническата карта е нещо, с което никой не трябва да си играе. Особено едновременно с ДПС и с Ердоган заедно. Който не е добре запознат с историята, с възродителния процес и в това, което ние бяхме изправени, просто моля да бъде по-внимателен в изказа си. Аз съм започнал да печеля изборите мажоритарно, чисто мажоритарно. Сам в София. Сам, чисто сам. Без партия, без нищо. Ердоган тогава, не знам, и той ли беше кмет или какъв е бил, за да кажат, че аз съм у протежето тук. Аз съм си побеждавал сам на изборите и българския народ ми е давал каквото ми е дал до сега, като доверие. С най-големия ни състет, 85 или колко милиона мюсюлмани на нашата граница, ние водиме възможно най-добрата политика и дипломация. Защо? Първо, тук в България Европейския съюз даде на България правото да домакинства на срещата Европейски съюз Турция, ако си спомняте в Ексиновград. Стокообмена ни минава милиарди долари и все повече големи инвестиции, особено в автомобилостроенето, минават през турски компании, защото те от 64-та година работят с Мерцедес. Или Данон, или която и да било други. И не на последно място нелегалната миграция. Можете да сравните. И ние затова на всеки Европейски съвет настояваме споразумението с Турция да се спазва и за Гърция, за нашите приятели в Гърция.
защото те за тяхна радост имат острови и в момента настаняват хората по островите. Но я си представете и си спомнете Харман ли, Овче купел, какво беше тук по Солунска. Десетки, стотици нелегални мигранти препятстваме заедно с турските, гръцки и български митничари на ден. Затова България се води за държавата, която има нулева нелегална миграция и самите вие го виждате. Това е разликата между България и Европа. И това е защото има споразумение между Европейския съюз, България и Турция, което ние договорихме. И то е изцяло в полза на българските граждани. Затова считам, че да се вкарва президента на друга държава в един вътрешно махленски, защото вече спора ни отдавна не е политически, той е махленски, за съжаление. И не случайно и сега слязох да говоря, защото вчера на един прекрасен празник, Богоявление, когато знамената се осветяват, изведнъж се заговори за ортаци и за всички останали. Да, аз мога му кажа, че ортак с череп. Мога. Какво общо имам аз с Пеевски? ДПС е подгрепяла управлението в няколко момента. Това е покупката на F-16, евроатлантическите закони и решения, които трябваше да приемеме, Истанбулската конвенция. Толкова са. В нито едно друго нещо. Години сигурно не съм го виждал. Откъде на къде? Видят ли назор, видят ли, че спихват и нямат от какво да се хранят, като, защото те нямат идеи. Нали, излизат и казват, тоя бюджет е съкрушителен за държавата. В същото време излизат Standard & Poor's, Moody's, излизат в Европа данните. Ми България с най-нисък външен дълг, България с най-малък бюджетен дефицит, си рече. Лъжата веднага се вижда. Стабилен фискален резерв въпреки пандемията. Прекрасно се справиха с вакцинирането и още по-добре ще продължат да създават организация. Финансово-икономическите мерки до всеки един човек отидоха. Да, някъде по-бавно, но затова пък сменихме закон, за да може през данъчните в обратната посока. Както в газоснабдяването да имаме движение на природен газ от различни източници, като азерски, американски, руски и какъвто докарат на нашата собственост в Александрополос, където българската държава стана акционер. Да, пандемията забави гръцката връзка. По принцип, там са две гръцки компании. Едните произвеждат тръбите, другите строят. Те спечелиха търга. Полагаме огромни усилия, но те работниците не могат да излезат от домовете си в Гърция, за да дойдат да работят на връзката. И затова се забави. Балкански поток стана. Но Балкански поток устройва всички държави в региона. И Турция, и Сърбия, и Македония, и Босна и Херцеговина, и нас получаваме транзитни такси. И по него ще возиме и американска или каквато и да друга газ дошла в Александрополис. Не случайно ние казваме, че трябва да се разгледа целият пакет. Чирен. Където миналата година направихме 3D с измистиката. Полска компания беше печелила търга. Тя разреши, тя каза, че капацитета на Чирен може да се разшири от 500 милиона кубически метра до 1,2 милиарда, 1,100 милиарда, 1,200 милиона кубически метра газ. Затова в февруари месец пускаме поръчката за изцяло подмяна на всички стари руски компресори, които са там. Както подменихме всички и по трасето. Тогава, когато имаме целият газов хъб Балкан, гръцка връзка, балкански поток, връзките с Сърбия, с Румъния, с Гърция, тогава ще направим откриване и ще поканим всичките съседи. И гърци, и турци, и сърби, които имат интерес
и вече България отново се върна на газовата карта. Иначе на България беше предписана рецептата да стане само клиент. Да получава 3 милиарда кубически метра, а транзитните такси да отидат в натовските Турция и Гърци. С огромно уважение се отнасям към тези държави, но нека в следващите 50-60 години тези тръби ще издържат поне. Следващите поколения ще взимат транзитни такси, а там, където има газопроводи и няма много напрежение. Това показва световната история. Така че, с уважение, ДПС си подкрепи Румен Радев за първия мандат, не Цецка Цачева, помните добре. Сега, че казали, че няма да го подкрепят, те могат да се променят. Оставката ми я искат и заедно с БСП всеки ден блокират кворума и на ръба всеки път, за което благодаря и на колегите от Патриотичния фронт, особено на Валери Симеон, защото той много помага в тази посока, да държиме кворума. Иначе, какво общо имаме ние с ДПС? Напротив, в момента по места и на тези избори битката ще е ГЕРБ ДПС. И тя е такава. Тя ще бъде безкомпромисна. И действително огромна част от българските мюсюлмани идват към ГЕРБ. Видно е. Така че разбирам, нали, желанието да уязват, но не могат да ми прикачат никой. Да, това, че един президент на голяма държава ме уважава и ме нарича приятел, това е само добре, но също прави президента на Сърбия, също прави президента на Румъния, също прави премиера на Гърция и всички останали в региона. И затова, като има конфликт от Европейския съюз, казват, опитайте с дипломация. Не случайно тук бяха, ако си спомняте, точно преди пандемията, и Шарл Мишел, и Урсула фон дер Лайен, за да видят Гърция, мигрантите и България. Огромна работа сме свършили. Така че, с цялото ми уважение, защото го чух снощи, че каза президента, ако го намерите, питайте го, така че исках да ви отговоря на тези индиректно зададени въпроси. Иначе искам да благодаря на докторите и на щаба за огромната работа, която извършват, и то в много трудна обстановка. Благодаря. Дали сте склонни да отговорите поне на един въпрос, господин премиер? Господин Борисов, бихте ли останали за няколко въпроса? Министър Ангелов, въпрос. Така, в нашия ефир, Нова телевизия, показахме, че вече се търкува с кръвна плазма. Дали имате сигнали при вас? Всички сигнали, които подават българските граждани за нарушаване на българското законодателство, се адресират към компетентните за това институции. Съвместно с органите на МВР ще окажем пълното съдействие на проверяващите. Доколкото съм запознат, прокуратурата се самосезира и ще бъде извършена проверка. Ще окажем пълно съдействие на органите на прокуратурата. Информационна агенция БГНС. Няколко въпроса. Първият ми въпрос е свързан с това, което видяхме вчера. Именно в Богоявленските хора в ледените води на няколко реки. Това, което е смущаващо, е, че се действа след събитието. И най-смущаващото е, че хора на високи постове си позволяват абсолютно вероломно да показват заповеди, наредби, казвайки, че ще платят глоба и хората ще си правят каквото искат. В тази връзка, ще бъдат ли предприети действия срещу кметовете на Габрово и на Калофер, които абсолютно безцеремонно си правиха каквото искат по време на пандемия, допуснаха струпването на хора, на много хора на обществено място, кои с маски, кои без маски. Това е първият ми въпрос. Нека да отговорите на него и след това и на следващия. Благодаря. Вижте, ситуацията, за която говорите, е много комплексна. Аз осъзнавам в каква ситуация се намираме в момента и че всеки
кмет или всеки политик опитва да извлече най-много ползи за себе си. Само че ситуацията в днешно време изисква малко по-различен тип действия. Заиграването с политиката, опирайки се здраво върху българските обичаи, българските традиции, които са символ на българщината, а в момента е нелепо. Нелепо е, защото всичко това, което се случва, погазва здравето на българите. Такава пандемия и такава криза се случва веднъж на 100 години. Всеки решава с какво иска да остане в историята. Дали с спасените човешки животи и мисъл за лекарите, сестрите, санитарите, които са в лечебните заведения, или с преследването на политическите си страсти, амбиции и стремежи. Не случайно го казах, ще го повторя и днес. Не е време за правене на политика. Нелепо е да правим политика в момента. Най-важното е да преведем българският народ през тази криза и да запазим живота на българските граждани. Конкретно на въпроса ви, наложена е санкция. Всички разписани в закона възможности, които са от компетенциите на Министерството на здравеопазването, ще бъдат приложени. Не бих се позволил да коментирам ролята и поведението на нито един политик. Считам, че българските граждани са изключително мъдри и умни, за да разберат всеки един подход. Точно това поражда абсолютния двоен аршин. Глоби и преследване за редовите граждани, а за хората от високите етажи нищо. Те могат да си правят каквото искат. Готови да платят глоба. Само една глоба и да си правят каквото искат. В тази връзка трябва да се помисли. Втори ми въпрос е за как ще гласуват хората, които са настанени в лечебни заведения. Какъв алгоритъм ще се даде и до сега те гласували ли са? Той винаги алгоритъма за гласуване на хората в лечебни заведения на всички избори до момента е бил един и същ. Във всички лечебни заведения се създават секционни избирателни комисии. Те се разписват заедно с съответната районна избирателна комисия в населеното място. Директора на лечебното заведение създава необходимата организация с нарочна заповед, в която осигурява необходимите пространства и помещения и осигурява възможност на всички пациенти да гласуват всичко. Разбира се. Това въпрос от полиция, ако позволите, господин министър. Първо, ще предвиждате ли промяна в една от вашите заповеди, така че част от COVID-отделенията, които бяха трансформирани, да се върнат обратно към нормалните си дейности на хирурги или каквото и да е, тъй като имаме доста сигнали, че това пречи на доста пациенти да се лекуват от своите болести извън COVID-а. И втори въпрос към генерал Мутафчийски. Бяхте номиниран за мъж на годината, заедно с доцента Танас Мангъров и бащата и син, които прекосиха океана. Как приемате за мъж на годината на една медия? Как приемате тази номинация? Благодаря. По отношение на първия ви въпрос, да, в момента обсъждаме това, за което вие говорите. Нека да припомня, че всички български пациенти, които имат необходимост да се лекуват и лекарите преценят, че тази необходимост е спешна и неотложна, те могат да го направят. Това касае както пациентите с онкологични заболявания, така и тези, които са с хронични заболявания в хода на едно продължаващо лечение. Това изрично е записано в заповедта. Майките, децата и така нататък, да не изреждам всички клаузи.
Обсъждаме такъв вариант, тъй като използваемостта на леглата, определени за COVID към момента, както ви казах, е около 33%. Тя спада. Това ни обнадеждава, но ние ще продължим да поддържаме известна готовност от легла, за да сме подготвени, за да не бъдем изненадани. Тъй като организацията, която е направена до момента, както за тяхното оборудване, изграждането на кислородни инсталации, доставянето на кислородни концентратори, оборудването с лични предпазни средства, монитори, пулсоксиметри, системи за дистанционно проследяване на пациенти, всичко това в момента е изградено. Ще преценим какъв капацитет от него ще задържим като резервен буфер, който да осигурява сигурността на българските граждани. Така че това са нещата, които ще направим. И когато имаме готовност да ги намалим, ще ви информираме своевременно. Министър Ангелов, тъй като... Въпросът ви не е актуален. Късно с нощи неприятно се изненадах и аз от това нещо. И първата ми работа беше сутринта да изпратя писмо на господин Радосвет Радев за оттегляне на подобна номинация, която не знам как се е случила и от кого се е случила. Така че въпросът ви не е актуален. Здравейте, може ли да кажете какво трябва да се предприеме за осигуряването на хладилната врига на Модерна от минус 20 градуси? Правено ли е вече нещо по това отношение? И можете ли да очертаете каква част от медицинския персонал е получил ваксината, конкретно личните лекари и фармацевтите от аптеките, извън ръководството на съсловните организации? Ваксината на Модерна, господин Кирилов ще ви запознае с какъв е принципа на хладилната верига и детайлите. Да, ние чакаме, ние се готвим за нейното пристигане. По отношение на въпроса ви, който касае вакцинирането, вакцинираните до момента български граждани са 7913. Ръководството на съсловните организации не е вакцинирано цялото. Единственият вакциниран беше доктор Маджаров, с оглед да дадем знак към всички български лекари, към всички български граждани по отношение на безопасността и ефективността на ваксината и нашето доверие, което имаме към нея. По отношение на вакцинираните групи, 55,39% са вакцинираните лекари, 20,4% са професионалистите по здравни грижи, които са вакцинирани, помощен персонал 15,31% и други, които влизат в графата на са 8,9%. От тях 40,76% са мъже, 59,24% са жени. Това са данните, които имаме към момента. Отново държа да подчертая, че ще направим изключително сериозна подготовка по промяна на представянето на данните, които излизат от COVID-системата. Също така, за да бъде информирано максимално обществото, ще организираме разговор, който да е свързан както за ваксините, където да, ако щете, под формата на лекция, компетентни български лекари, авторитети да изнесат през вас цялата информация, както за ваксините, които съдържат информационна РНК, както за векторните аденовирусни ваксини, както и за ваксините, които съдържат само спайк протеина, за да може вие да придобиете ясна представа за механизма на действие, съответно и българските граждани. Също така ще организираме една среща, която е България срещу COVID-19, където да бъдат разгледани всички аспекти на COVID-ситуацията в нашата държава от възникването и до момента. Отново идеята е да информираме българските граждани в детайли, за да нямаме по никаква форма и по никакъв начин проблеми. До края на тази седмица трябва да пуснем мобилното приложение, работим активно с информационно обслужване,
То ще бъде част от системата, която е информационната система за COVID-19, която събираме данните, част от нея, за да може българските лекари да бъдат максимално първи информирани, за да могат да запознаят българските пациенти. То ще има секция въпроси и отговори, където най-често задаваните въпроси да получават отговори. Отправям един апел към вас във всички ситуации, тогава, когато видите, че има отговори, на които нямаме дадени въпроси, помагайте ни, изпращайте ни, ние веднага ще ги включваме в тази секция. Важното е да изпълним мисията си по отношение на информирането на българските граждани, а тя е българските граждани да бъдат най-информираните граждани в Европейския съюз. Господин Кирилов за Модерна. Добър ден. Вчера Европейската комисия издаде разрешение за употреба на ваксината на производителя Модерна след положителното становище на Европейската агенция по лекарствата. Тя, подобно на първата ваксина, е РНК ваксина с сходен механизъм на действие. Има разлики по отношение на съхранението. Както казахте, при минус 20 градуса се съхранява, като влиза в границите между минус 15 и минус 25. Създадена е организация. В Булбил вече има условия за приемане, съхранение и съответно разпределение към останалите области. Предимството при тази ваксина е, че от 2 до 8 градуса тя може да се съхранява до 30 дни, което в значителна степен ще бъде облекчение за разпределянето на ваксината. По договора, който е сключен между Европейската комисия и производителя, има само една точка на доставка, така че определен е Булбил да бъде тази точка. И в следващите дни очакваме потвърждение от производителя и от Европейската комисия за количествата, които трябва да получим в следващите седмици. Така че ще ви информираме своевременно за конкретни дати и конкретни количества, но повтарям, създадена е организация, имаме информация, че следващата седмица вече ще има първа доставка във всички европейски държави. Може ли по-конкретно само за хладилника да кажете, един хладилник ли е в Булбило, трябват ли хладилници в другите резиита предвид, нали, очаквани вече доставки за бъдеще, вероятно пак първата доза ще е по-малка, но... Тази информация е предоставена на директорите на резиитата по отношение на условията, при които се съхранява. В Булбил има създадени условия за съхранение на всички видове ваксини, тези при минус 70, при минус 20, от 2 до 8. Всички резиита така или иначе разполагат с хладилници, тъй като от 2 до 8 градуса е стандартното съхранение на всички ваксини. Така че по отношение на разпределянето и съхранението няма никакви проблеми. Виктория Симеонова, Господар.com. Няколко въпроса от нашия сайт за ваксините, а именно, по какъв начин ще се определя реда на пациентите, когато се стигне до масовото ваксиниране, предвид, че пенсионерите са 2 милиона в България, как се определя кой е с предимство, ще има ли рисковите групи от тях, които имат повече заболявания, възможност да се ваксинират преди останалите и кой ще определя този ред, личните лекари или по друг начин ще става това? В момента с, нали, втория въпрос е, в момента с колко фризера, поддържащи минус 70 градуса, разполага България? По спомени в началото имаше информация за 4, закупени ли са вече допълнителни? Може и на мен да ми обягва тази информация, извинявам се, ако е така. И третия въпрос, предвид, че има куриозен случай в Германия, в който се оказва, че хора са получили петорна доза от ваксината по грешка, заради флаконите, които съдържат всъщност 5 дози, а не една. По какъв начин ще се избегнат подобни ситуации у нас? Обучени ли са медицинските специалисти? И съответно при отварянето на тези флакони, колко време е трайността на останалите дози? Ще започна от третия ви въпрос. Всички той, отговорът за него се съдържа в продуктовата информация, която е качена на сайта на Министерството на здравеопазването. Аз съм сигурен, че сте прочели и кратката характеристика на продукта и опътванията, които сме качили там, но вероятно сте пропуснали няколко неща. Флаконите, те се отварят, разреждат се и в рамките на определено време, което е разписано, се изваждат 5 дози ваксина към настоящия момент и се поставят.
Също така темперират се, описан е целият процес. Българските лекари са обучени, тъй като всяка една ваксина, която изпращаме, е съпроводена с информационни материали, касаещи процеса на този процес на логистиката. По отношение на въпроса ви, касаещ дали българските лекари са обучени, дали ще такъв тип манипулация могат да бъдат поставени 5 дози наведнъж, трудно ми е да отговоря на този въпрос. Със сигурност до момента на територията на Република България нямаме такъв тип допуснати пропуски. Това е все едно да ме питате по какъв начин дали шофьорите на пътищата са предпазени от извършването на катастрофа. Всеки, който спазва правилата по начина, по който са разписани, е в максимална доза защитен. Така че благодаря на българските лекари и сестри, които внимателно са запознати и спазват правилата. По отношение на броя на хладилниците, във всички РЗИ-та сме създали организация за наличие на хладилници с температурен режим, който да е от минус 60 до минус 80 градуса. Този режим ще бъде необходим и наличието на такива хладилници ще бъде необходим чак за доставката, която е планирана края на месец януари, началото на месец февруари, когато фирмата производител има ангажимента да достави ваксината до всички точки в България, именно 28 точки, където са разположени тези хладилници. Така че нямаме притеснения, за пореден път казвам, хладилната верига в България е спазена, нямаме компрометирана нито една ваксина. Бихте ли уточнили? Не отговорихте на организационния въпрос за това как ще се провежда ваксина, кой определя реда? Реда е ясен, той е разписан в Националния вакцинационен план. Все още сме далеч от масовата вакцинация. Когато се доближим до нея, ще имаме ясни отговори на въпросите ви. Как започваме, дали обсъждаме няколко варианта. Единият е да започнем по възрастови групи от най-възрастните с стъпка 10 години. Другият е да бъдат пациентите с хронични заболявания. До тогава ще имаме възможност по електронен път да проверяваме пациентите, които са с хронични заболявания. Така че създали сме тази организация. Няма да има български гражданин, който да желая да бъде вакциниран и да не бъде вакциниран. Това е по-важният отговор. Бихте ли уточнили само какво количество? Бихте ли уточнили какво количество България е поискала от ваксината на Модерна и кога да очакваме първите доставки? Разбира се, казахте ориентировачен срок, но все пак и общото количество, което очакваме да пристигне, ще бъде изразходвано за първата фаза или ще преминеме плавно и към втората фаза и кога очаквате преминаване към втора фаза на вакциниране? И тъй като премиерът преди вас тук говори за избори в края на март, въпросът е доколко организационно можем да сме готови за това, да ги проведем в условия на пандемия. Възникват различни въпроси, например хората под карантина, как биха гласували, дали няма да се наложи промяна на изборния кодекс, което също отнема доста време. По отношение на първия ви въпрос, който касае ваксината на Модерна, 500 000 дози сме поръчали, 500 000 ваксини, необходими за ваксиниране, достатъчни за ваксинирането на 250 000 български граждани. Първата индикативна, казвам индикативна доставка, защото по график е така и по договор е така. Мисля, че беше 11 януари, 2000 дози. 2000 дози на 11 януари ще дойдат от ваксината на Модерна. А по отношение на ваксинирането по фази, в момента тече ваксиниране в първа фаза. Вчера имах онлайн среща с останалите представители на медиите, с които не можахме да направим срещата преди Нова година. Там им казах какъв е подхода. В момента обобщаваме данните за желаящите да се вакцинират в първа фаза български медици.
Обнадеждаващо е, че тези числа нарастват с всеки изминат ден, т.е. числата към днешна дата утре не са актуални, тъй като има нови и нови, които желаят да се вакцинират. Когато сме наясно с доставките на първата фирма, която доставя в България, Pfizer, какви количества реално ще дойдат. Очакваните са до края на този месец още 70 000. Едните на 18, другите края на месец или началото на следващия месец, т.е. общо ще станат приблизително 100 000 бройки ваксини. От другата седмица имаме готовност да започнем вакцинирането на ползвателите на социални услуги в домовете за стари хора и българските учители, т.е. в образователните институции и помощния персонал в училищата. В момента екипи на Министерството на здравеопазването, съвместно с Министерството на образованието и науката и лично министър Вълчев, Министерството на труда и социалната политика и в лицето на министър Сачева, до края на тази седмица трябва да съберем необходимата информация по отношение на желаещите ползватели на социални услуги да бъдат вакцинирани. Те са общо 15 000 в домовете за стари хора. И разбира се, персонала в тези домове, които са 11 000, и съответно бройката на желаещите учители да се вакцинират. Когато сме готови с тези числа и сме обезпечили с брой ваксини желаещите в първа фаза, това ще стане, предполагам, следващата седмица, когато сме наясно с доставката на Pfizer, ще започнем синхронно и вакцинирането на втора фаза и ще започнем от домовете за възрастни хора. Ще започнем от тези домове, в които нямаме нито един заболял, т.е. нямаме преболедували хора от COVID-19. Знаете, тези, които са преболедували, изчаква се определено време и тогава се прави ваксината. Спазваме всички препоръки, които са дадени в тази посока. По отношение на въпроса ви, който касае изборите, ние максимално ясно обяснихме, когато бяхме в президентството, и аз, и доцент Кунчев, и професор Гигов, че датата, по която работим, е 28 март, а тази дата е обявена от президента. Ние правиме цялата организация за тази дата. За да бъде тази информация, за да бъде тази организация направена максимално подробно и полезно и да стреми запазването живота и здравето на българските граждани по отношение на тези, които гласуват и тези, които участват в секционните избирателни комисии, защото, повярвайте ми, тези хора също са много важни, тъй като те ще се срещат в рамките на целият изборен ден с много хора в затворени пространства. Също така, част от тях ще бъдат, ако се възприеме изграждането на мобилни секции, ако се възприеме изграждането на секции на открито. Много е важна датата. Затова казвам, когато датата стане ясна, ние ще сме готови в рамките на няколко дни с конкретен план, който много зависи от времето. Ако датата е 28 март, планът ще е един. Ако е април, планът ще е друг. Ако е 23 май, планът ще е трети. Защото мерките, които възприемаме в този план, те са както до сега. Отстояние, дистанция, дезинфекция, маски. Много е важно да вземем решение по отношение на карантинираните и хората, които са в изолация. Със сигурност ще дадем възможност тези хора да упражнят конституционно гарантираното им право на глас. Възможността това да се случи е или отпадане временно на карантината, или изграждане на секции, които да са за такъв тип граждани, които да са извън секциите за гласуване, без да имат контакт с тях, или пък отвън, но пак казвам, много зависи от времето. Именно за това вие разбирате, че датата е важна, за да можем да стъпим на конкретни данни, които имаме. И разбира се, колкото по-близо до тази дата издадем този алгоритъм, нека да го наречем, за работа по време на провеждане на избори по време на пандемична обстановка, той ще бъде най-актуален. Във всички останали случаи той ще има общ характер, който няма да удовлетвори реалната ситуация и реалните нужди на хората.
Министър Ангелов, да попитам, казахте, още се обработват цифрите, но към този момент има ли някаква информация, какъв е броят на... Министър Ангелов, казахте, че все още се обработват данните за вакцинираните лекари, но към този момент може ли да се каже приблизително колко са се вакцинирали поне като процент? И втория ми въпрос, обмисля ли се връщането на по-големите ученици на училище и съответно на студентите? Аз отговорих на този въпрос преди малко. Ще повторя моя отговор. 7913 са вакцинираните до момента в първа фаза. От тях 55,39% са лекари, 20,4% са професионалисти по здравни грижи, 15,31% е помощния персонал и другите са 8,9%. Мъжете са съответно 40,76%, жените са 59,24%. Използвам възможността и да направя едно извинение. Преди малко допуснах една така грешка. Казах отговори, на които нямаме въпроси. Мах предвид въпроси, на които нямаме отговори, които не са зададени. Така че моля да бъда извинен. Други може ли да кажеш отношение на връщането в училище на по-големите ученици и на студентите? И на този въпрос казахте, отговорих предстои... И на този въпрос отговорих в самото начало. Пристигащите от Великобритания се подлагат на антигенен тест, но това за други страни, трети страни всъщност се изисква PCR тест. Защо е тази разлика при положение, че Великобритания вече не е в Съюза? В момента от 1 януари заповедта е максимално ясна. PCR тест се изисква за всички влизащи от територията на Великобритания. Благодаря на всички. Може ли все пак един последен въпрос? На среща при президента професор Радка Аргирова посочи, че е възможен подход към тази ситуация с първомерките или първодатата. Пакет от мерки при три сценария. При единия, ако сме в пик, при втория сценарий, да, ако е задържана болестта, и третия, ако е какъвто е, нали, сега непоказателното за празниците, ако има спад. Разглеждате ли това като възможно решение да има три сценария за развитието на епидемията с конкретните мерки към изборната дата? Само да коригирам колежката, не бяха 3, 6. Аз ще си позволя да ви отговоря по начина, по който ви отговарям винаги. Всеки един български учен, всеки учен по света има възможност да направи всякакво изказване. Аз съм министър на здравеопазването и мога да правя изказвания такива, които са окончателни, тъй като всеки път казвам, моите изказвания докосват и надеждите, и страховете на хората. Работим по всякакви сценарии. Когато е ясна датата за изборите, те ще бъдат оповестени. И пак ви казвам, по-важният разговор е разговорът за хората, а не избори на всяка цена. Първо трябва да мислим за живота и здравето на хората, а след това да мислим за всякакви неща, свързани с изборите. Никога не сме обвързвали нито вакцинацията, нито който и да е процес по отношение на противоепидемичните мерки с изборите. Целта ни е била живота и здравето на българските граждани. Благодаря ви, приятен ден на всички. И така, наблюдавахте на живо брифинга с здравния министър Костадин Ангелов и членове от Националния оперативен щаб. Накратко новините отчитат от щаба положителни резултати от въведените мерки. България официално остава на 24-то място в Европейския съюз и пето на Балканите по заболеваемост, съответно на трето място по смъртност в Европейския съюз. С най-висока заболеваемост в страната е област Враца. Обмислят се варианти за масова вакцинация, заяви здравния министър. Поискани са 500 000 дози от ваксината на Модерна. На брифинга се появи и премиерът Бойко Борисов, който коментира вчерашните изказвания на президента Румен Радев. Борисов засегна и темата за изборите и заяви, че президентът Румен Радев два пъти е споменал датата 28 март за провеждане на изборите. Ние се готвим за избори на 28 март, категорично заяви премиерът. Обобщение от брифинга очаквайте в обедната ни емисия по света у нас, също така на сайта ни bnetnews.bg. Останете с програмата на БНТ и предаването Култура БГ.